Деба на катерник деба. И първи да имаш, кажи. Първи да имаш и ще ме направиш. Майка ти деба. Еба, пидорас деба я. Еща ритна покуп. Букуп. Маймунка, я се борим. Не моя. Що? Аре, маймунка. Аре, мая се борим. Не борим малко с него. Не да му боли. Маймунка, що така трашава правиш, а? Трашалски, майна. Трашалски много боли кръстава, майна. Я кажи малко. Беше. Снимай малко из мен да се сборим. Аре, ай се сборим. Аре. Айде се сборим. Маймунка, нали ги правиш на парчета, айде. Много бия, майна. Правя на парчета, майна. Айде. Майна, покажи как ги удраш, майна. Е така, един и умрето, майна. Много ще помня, И майна. умрет. Бахта му. Ще ги правиш да не знаят. Ще ги правя на парчета, майна. На какви парчета? На призори, майна. Еш, нали? Я кажи киселото, зелето с кого ядеш? Картофи и зели, майна. Друго ко слагаш? И зар. Захар. Зар. Друго слагаш ли? Майна, аз знам какво обичаш да ядеш. Какво обичаш да ядеш, майна? Обичаш сланина. Слъна с компот и са. Я кажи малко акумулатор. Акумулатор. Как? Акумулатор. Акумулатор. Менеджер, кажи менеджер. Менеджер. Меринджи. Мерингер. Меринги. Я кажи малко проксмукачка. Проскумкачка. Как? Има да кажа, майна. Каря, майна. Пробай се. Оня, пизара си се смее да го еба, пизарата да го еба. Кажи Проксмукачка. Проскумкачка. Я кажи битонобаркачка. Битонобаркачка. Докара ги. Кажи бормашина. Дайте чукам сестра ти, майна. Ще трепа, майна. Кажи Ще бормашина. трепа. Да чукам сестра ти, она яка кучка, майна. Ще трепа, майна. Майна, искам сестра ти да го чукам, Майна, майна. фърчат ти зъбите, майна. Мога да лежа, майна, мога да лежа, майна. Я, майна. Майна, що нямаш зъби? Мога лежа, майна. Слушай сега. Що нямаш зъби, майна? Мога лежа, майна. Що лежиш? О, малките путки мога ги обичам, майна, малките ярки, куконшки. Ярки Къде си кокошки. зъбите като лежиш? Мога паднахат лежинте, майна, мога лежа, майна. На лижни по колко зъби падат? 3-4 зъба, майна. Ти като говориш зъби фарчат, пък амо ли като лижиш? Майна, върви фани малко куче, моля да фаниш кучето. Майна, земята кучето, мъдът я, майна. Майна, усмехни се. Чай, не го спи. Майна, рамо, няма правиш парчета. Нема си го пак, майна. Голяма пидерация, майна. Фани то кучето го Фани ебем, то ма. куче, фани го. Фани да го ебем, ма. Върви го фани кучето. Ури, фани букук. Ето и майка що ти, дойде. дева, Дева, катерник, той дева. та кожа, дева. Фани кучето, майна. Как се казваш? Там Ванко едно прасим от Варна, майна. От Варна? Кой си? Ванко едно прасим от Варна, майна. Я изпей нещо. Имам 100 кила огащи, имам 100 кила огащи. Друго знаеш? Друго не знала, майна. Я изпей на 100 кила нещо. Имам 100 кила огащи. Друго? Пияната тояга. И да ебал майка ти огащи. Маймунка, ай се бима, майна, ай се Не бима. мой майна, боли ми кръстава, майна. Кръста ми боли, майна. Що те боли кръста? Мога чука, майна. Айде. Много ебани и кръста. О, малките кошки мога да обичам, майна. Болерки. Да, кълмач. И аз смея се малко. Лижи се малко. Бата, козайка. Ядем Я покажи как лижиш, майна. Ти като някой гученци. Кути само, майна. Ще ми праш парчета. Майна, може да се качиш на това дърво? Не моя, майна. Какво е, как няма да Ма можеш? нали си маймунка, майна? Ми горе, ако има една кошка, ще се качиш ли? О, качи за кошките, да, кошка, майна. Давай, качвай се. Ето кошка, майна. Хайде, майна. Бата кошка. Кондор нинджа, майна. Майна, си голяма нинджа маймунка. И аз се смея се малко. Ама езика вънка дай. Направи малко. И бата, отвратителен ти. Много си отвратителен маймун. Много накам ни сестра ти. Много Ще си бия, отвратителен. майна. Не, майна. Ще бия. Много си... Карам коша, майна. Ай се бил, майна. Не мой, майна. Не мога съм бръс, майна. Много си отвратителен, бе. Майна. Ти мога се кучка си, майна. Много си...
Бърш ме, ще влез на гьола. Мой влез гьола, майна, влез ти да пиш, отдава вътре, майна. Ще да влезеш, майна. Маймука, ще Майна. разбия, човек. Голям пидерасия, майна. Ти голям пидерас си, голям гей си, майна. Айде, дай те чукам Маймука. сега. Дай ти чука масла, майна. Маймука, автобуса, автогарата, къде отиват? А? Автобуса, автогарата, къде отиват? Отиват Ябанко, едно черпан, майна. Къде? Черпан. Повтори къде. Банко, едно черпан, майна. Кажи Повтори къде. къде, бе, глупак. Чика, пидерас, теба, остата теба. Кажи къде, бе. Кажи къде. Къде, бе? Къде, къде. Кажи къде. Повтори думата къде. Банко, едно, майна. Абе, тапак, повтори думата къде, бе. Пресекам от Варна, майна. Кажи, Кажи, къде. Къде? И сега го повтори думата къде. Думата къде, майна? Повтори къде. Кажи къде, бе. Еми, аз ти не казвам, майна. Къде? Кажи къде, майна. Къде, вика. Кажи, аз съм Боб Марли. Съм Боб Марли. What's your name? А? What's your name? Кажи what's your name. Лацурне, майна. Кажи, I'm Bob Marley. Майна, кажи Ям не е Боб противно Марли. Конституция. I'm Bob Marley. Кажи му. Чуле, кажи не е противно Конституция, основателство, дайте. Пробвай се. Запомни ли го? Моя, майна. Пробвай се, майна. Това много дълго, нали? Да, майна. Кажи му го пак да запро. Кажи, не е противно Не е противно. Конституция, Конститу. основателство, дайте. И основател ти. Ай сега дай от начало, цялото дай. Не мога, майна. Там се кошка, она мога да чука, майна. Айде. Кажи, не е противно. Кошка, майна. Аз ти преди прочетала, майна. Еба, пидораси да еба. Майна, повтаряй с мене. Давай, не е противно Не е противно. Конституция, Конститу. основателство, дайте. Основател ти сте. Ай сега дай цялото. Не моя, майна, ми прави прочетала. Цялото. Моя, майна, ми прави прочетала. Ай, не противо. А? Давай, Майна. не противо. Дига, майна, ми прави прочетала. Аре, майна. Руста кошка съм да чукала, майна. Руста кошка съм чукала, майна. Аре, майна, кажи го, майна. Майна, Ай сега, майна. усмихни се хубаво. Е така широко. Ще дам кафе, майна. Аре, ще дам кафе, майна. Много да птинки ще дава по Андрея. Ге. Как? Я кажи го пак. Еба инджека да те, бая. Инчека. Маймунка, ти калвач ял ли си? О, аз съм калач, майна. И обичам ръчите кошки, майна. Какво Айде. викаш на Манчо, маймука? На Манчо, какво си казал? Усми, братя, пък кажи го малко. О, ми бъде да саламе се караме, майна. Кой ти баща на теб? Я кажи Кой ми кой. гледа, бе? Това е това, маймун. Кой е баща ми, майна? Мене дет те кара да работиш, а? О, не, дебелия. Дет ти купи анцук. О, анцук. Я кажи, я му кажи, какво си Бухти му викал? булдозер. Бухти булдозер. Я кажи, какво си му викал? Баща ми, Рамбо, баща ми дебелия да го еба. И ти какво му каза? Чукам. И ти какво му каза? Това семи дет ти го и даваш, му го върнеш, нали? О, ти го върна, майна. Ма добре, какво му каза ти? на бе, гази и майна? му връща семс, нали? Да. А, майна, какво му каза ти? Саламе се караме, осми брати, па саламе се караме, майна. И той кой ти вика, майна? О, осми брати, къде саламе се караме. Дай на руца кошичка да го чукам, майна. Она ли? Голяма А. шматка си, маймука. Голям пидерасия. Голям гей си, майна. Голям гей си, нали? Си две, виж колко гей си. Две. Я брой до 10. Не мога, майна. Брой аре, майна. Дай. Колко можеш? Дай, 3, 5. До хиляда, майна. Айде. Дай до 10 искам само. Искам да бъде една кошка, майна. Жейбеш, брой до 1000 и Виж, ще дадем да маймука. чукаш. Аре, 1, 2, 3, 4, давай. Не мога, майна. 1, 2, 3, 4. Давай После? нататък. И 5. И после? И 10. Ге! И после? И поне ще ебал кишето, майна. Сега разбране. 1, 2, 5. Ще е. Тя на 10. И после? После от 10 на 1000, нали ти кажа, че до 1000 може да броя. Еми, сила толкова. Майна, та котка моля да я фаниш отзади. Маймука, пусти са, пусти са. Фане котката, дай. Колко? Да виж. Тя избяга, майна. Маймука, голяма будала си. Ей, голям пидерасия, майна. Голям пидара си, майна. Горския коти вика. Горския да го еба пидара за букука. Аре, бе. Беки много не беше. О, ще го еба.
Ай, маймунка, усмихни се последно. Ай. Хубава усмивка. Ще правиш 60 пъти, майна! Добре, усмихни се така хубаво.